Завършваме с футболни вести. Тимът на Партизан Червен бряг спечели гостуването си над отбора на Трявна в среща от третия кръг от пролетния дял на шампионата в северозападна В група. Двобоят се игра на градския стадион в Трявна в неделя, а единственият гол в срещата бе дело на нападателят Станислав Краев. В този двубой дебют за Партизан направиха Милен Тодоров, играл за последно в Спартак Плевен, и опитният Петър Ванков, привлечен преди броени дни от тима на Ботев Луковит, придобил популярност с изявите си в Етър Велико Търново и Спартак Плевен. Старши треньорът на Партизан Илиян Здравков излезе в доста променена 11-торка, наложена заради многото отсъстващи от състава на червенобрежкия тим. На вратата бе Николай Христов, а в защита треньорът заложи на Калоян Тодоров, Милен Тодоров, Петър Ванков и Кирил Вълов. В халховата линия действаха Дилян Димитров, Цветан Петров, Мариан Маринов и Мартин Велев. Атаката на тима бе водена от Петю Славчев и Станислав Краев. Домакините бяха близо до откриване на резултата още в 50-та секунда на срещата, когато след удар на Маринов топката срещна гредата. Това бе и единственото по-опасно положение пред вратата на Партизан в мача, след което гостите поеха инициативата и не допуснаха да бъдат изненадани от противника. Въпреки добрата си игра, през първата част футболистите на Илиян Здравков не успяха да отбележат гол и двата тима се оттеглиха в почивка при резултат 0-0. 10 минути след началото на второто полувреме, привлеченият от състава на Спартак Плевен халф Мартин Велев центрира от десния фланг, а Станислав Краев засече топката в наказателното поле на Трявна, отбелязвайки единственото попадение в срещата. Силен матч на непривичната за него позиция на десен бек изигра Кирил Вълов, който се включи на няколко пъти много добре в атаките на своя тим и с ювелирните си центрирания създаде много неприятности на домакините. Така с спечелените 3 точки, тимът на Партизан Червен бряг запази 6-та позиция в класирането с актив от 35 точки, само на 3 точки от Спартак Плевен. В дербито на кръга Локомотив Мездра спечели гостуването си на Локомотив Горна Оряховица с 3-0. В следващия кръг, насрочен за неделя, 23 март, Партизан гостува на тима на Бдин Видин, който постигна победа с 3-2 при гостуването си в Берковица.